иска само да уточниме хода на днешното заседание на председателския съвет, тъй като има постъпило заявление за инвестиционно намерение от фирма, чието представители са тук. Дали да не си свършим нашата работа, да определим датите на комисии, сесията и след това да ги поканим и да ви запознаем с нещата, които... Резултатите. За 10 дни. Колеги, започваме с материалите за председателския съвет. Постъпили са уведомителни писма за прекратяване на платен отпуск на кмета на общината на 28 февруари и отпуск за 15 календарни дни. От 28 февруари до 14 март. Постъпило писмо от браншово сдружение на автобусните превозвачи в област Плевен и изпълнителният директор на Трансол АД относно съдействие за компенсиране на загубите от нерегламентирания обществен превоз на пътниците в община Червен бряг, субсидиране на курси от общинската транспортна схема или закриването им. Представено за становище на кмета, от кмета на общината, искането да се осигурят средства и бъдат субсидирани автобусни линии по 8 направления. Червен бряг Ракита 2 курса в 16.45 и в 13 часа. Червен бряг Радомирци 1 курс в 18 часа. Червен бряг Девенци 3 курса в 8, в 11.10 и в 17. Червен бряг Слухачи 2 курса в 7.45 и 14.45. Червен бряг Лепица 2 курса в 6.20 и 17.55. Червен бряг Горник 2 курса в 6.50 и 16 часа. Червен бряг Кръстовец 1 курс в 6.10. И Червен бряг Бръсте 1 курс в 17.55. В искането се казва още, че ако не се осигурят средства за компенсация на извършените разходи, настояват да бъдат закрити посочените курсове на автобусни линии. Накрая се казва, че се надяват заедно да се постигнат резултати, за да не се стигне до ефективна стачка и до спиране изпълнението на автобусните линии от общинската транспортна схема. Казахме, че сме поискали становище от общинска администрация. След като го получим, ще бъде разпределено. Ще затворите и фабрика. Така. Се разбират пари за щедро за нещедро, а няма как да се караме работници от това. Миналия път ви уведомих за заявлението господин Драгомир Якимов във връзка с предоставяне на концесия на общински имот и Барник. Съседен на негов имот от господин Якимов сега е предоставено ново писмо и констативен протокол от басейнова дирекция. Писмото е изпратено и до кмета на общината и за комисията по устройство на територията, благоустрояване и комунална дейност и екология. Господин Иванов, разпределяме във вашата комисия. Постъпила жалба от Ташо Йотов Ташев, град Червен бряг, княз Батлен Бер 27, относно построен гараж до жилището. Има внесено становище от кмета на общината, в което уведомява, че гаража не е незаконен и отговора на господин Ташев. Също така за сведение на комисията по устройство на територията е внесена информация относно изпълнение на решение 685 относно работата на обект Гумаджиница. Констатацията от проектите са, че обекта не работи. Комисия по устройство на територия, благоустрояване, комунално дейност и екология на заседание, проведено на 3 февруари, при обсъждане на уточнения план и отчета на бюджета на община Червен бряг за 2013 прие заседанието през месец март да се представи отчет за приходите и разходи на общински басейн и отчет за приходите и разходите на почивна станция Рибарица за 2013 година. Внесени от съотчетите ще бъдат предоставени на таблетите към отчета на бюджета. Постъпила докладна записка от кмета на село Чумаковци във връзка с инвестиционно предложение от фирма ML Consult 2009 ЕООД град Плевен относно концесия за добив на строителни материали трясък и чакъл от находищата в землищата на селата Девенци и Чумаковци. Предоставена на кмета на общината, току-що ни е предоставен отговор във връзка с ваше писмо. Общинска администрация възразява върху предложената концесионна площ за инвестиционно предложение от 554,5 декара, за която е видно, че част от имотите са общинска собственост и няма подадени заявления за наемане или концесиониране на общинска земя. Наистина, в общинския съвет не е постъпило такова инвестиционно намерение, незнайно защо документите са пратени на кмета на село Чумаковци. Да ги препрати. Но то в него няма инвестиционно намерение. Те просто искат някаква оценка, дали ние възразяваме или не, за тяхното намерение. Постъпило е заявление за прекратяване членство
група на Общинския съвет от господин Илян Георгиев, съгласно правилника за организация и дейността на Общинския съвет, ще се обяви на заседание на Общинския съвет. От кмета на общината е поступило уведомително писмо на Министерството на регионалното развитие във връзка с подаден сигнал за нередност. Сигналът е подаден за нередности по изграждане на центъра за настаняване от семеен тип ЖК Победа и защитеното жилище в пети квартал. Посочени са констатации, препоръки и в крайна сметка заключението е, че от анализа на всички факти и обстоятелства по казуса управляващия орган на оперативна програма регионално развитие не установи данни за нередност по смисъл на член 2, точка 7 от регламент номер 1083 от 2006 година на Европейската общност. Сигналът се прекратява поради липса на нередност, като се посочва, че въпреки приключване на сигнал, управляващият орган ще продължи да извърша проверки на място, при които ще се спазват, ще се проверява устойчивостта на постигнатите резултати. Общината има задължение да спазва изискванията за устойчивост на проекта в продължение на 5 години. На всички съветници са изпратени на таблетите уведомително писмо от кмета на общината за провеждане на среща разговор между Черноморската технологична компания и обществеността на общината на 19 марта от 18 часа в ритуалната зала. Самият отговор е констатиран протокол на комисията по устройство на територията. Но ти е от тук ли е пратен? По всяка вероятност от тук е пратен. Значи пише така с протокол 28.11.2013, комисия по устройство на територията, благоустройство на територията. А, вие сте първи. Да. И констатирал следните нарушения. Ако е само този протокол. Озвучаването на мероприятието. Доколкото знам администрацията, поема найма на село. Също той предлага, но искам с вас да го обсъдим, предлага да се направи една кутия, всъщност тя е направена, но не сме я пуснали без да сундирам мнение с вас, за набиране на средства от общинските съветници по време на постоянните комисии. Така, сега това да го пуснем и... Чай да коментираме на тези, какви жалби имаме. Колеги, има две жалби. Две жалби, първата жалба е... Тя е отвърна тези жалби в вас. Аз съм написал възражение, че е желателно. Да. Колега, чакай. Само да ви припомня хронологията. Имахме решение, знаете, решение за продажба на гума. Беше закупена само една документация от една фирма. Впоследствие фирмата не се яви на търга, не се яви на повторнията. След което ние взехме решение за отдаване под наем. Направена обявата, направена процедурата в деня, в който се проведе процедурата за отдаване под наем, фирмата, която жали, е участвала в процедурата, след което подава жалба в Общинския съвет, да жали нашето решение за отдаване под наем. Ема каква е тази жалба? Аз не да ви казвам. То имам. Какво жала това решение на Общинския съвет? Че той има намерение да го купи, а не да участва под наем. В същото време участва. Така. След това... А ние сме го продавали, защо не го е купил? Петко. Да. Физическото лице Петко. Физическото лице той. На второ място е Т-маркет, на трето място е фирмата на Тъстен. Да. Фирмата на Тъстен жали заповедта на кмет. За класиране. Защо спечели от СЕМ? Самото жалене, колкото и да не ни се искаш да направим консултация с юристи. Дай, давай да писа, че не бъде. На 18-я делото в административен съд Плевен. И то като се произнесе, първата се остави като несъстоятелна. Надяваме се втората и сме уверени, че по същия начин ще бъде. Ако те не желаят да подпишат договора... Чакай, малко сега. Той жали във въпроки. Значи, аз да го... Ти гамаш от това документация, ти си спечелил като физическо лице, търга. Да. И си най-мал долна гума, но не си подписал договор. Точно, да. Тъста ти жали, че ти си спечелил. Да, точно. Аз звънах, видех да работа и звъна на моята сигурна. Аз съм получил с тъс, преди да ще едно момче, както сте му.
Ами си. Защо да са ни тъснати? Ами сигурно има защо. Аз съм толкова. Значи това са наши интереси, които ние по един или друг начин трябва да подходим, за да може намеренията, които имаме да направим за този град като инвестиция и като се явяваме като инвеститори и да направим една малка презентация. И искам предварително да се кажа на всичките, че аз партийно не съм обвързан към никой, към нито една партия. И това нещо, което искам да направя за града, го искам като граждани и се чувствам, че този град има нужда от това нещо. И затова искам да дам думата на архитекта Стефан Нешев, който ще ви направи тази презентация за нашето намерение за тази сграда. Ти сега ще знам, че ти си такъв патриот, че си особено много неща. Това е за това вас, иски се да искам да се задискат две неща. Слушам. Значи, има тъп за най. Преди това имахме тъп за продажба, на което никой не се яви, само една фирма за тръжна документация. И това е Пешо фирмата на Земя. Но никой не се яви на тъпля. Естествено, ние като не се яви никой на тъпля за продажба. Ние взехме решение да го дадем по найем. Вие се явяваш ти и твоята с фирма Хрис Едикъс. Той нали не е ОО, защото гледаш от Буков от България. Мисля, че... Добре, защото от Буков от гледа му. Да, няма значение, но мисля, че етноса няма никакво значение по принцип. Ако искаш да наблегнеш и да ме нападаш нещо лично, окей. Ако искаш да говорим директно в прав текст, да говорим, остави ни ние да кажем. Въпросът е следния. Аз искам преди това да си изясним някои неща. Искам да си изясним някои неща. Значи, те маркето от години, от една година близо иска да участва и да купи. Къде да купи, да влезе някъде по най. Не искат да спрат, искат да влезат по най. Темаркет по-скоро. Така, ние спряхме темаркета с тази цел, че искахме да го продаваме. Обявихме кума за продажба. Нали, че стърк никого не се яви. След това Общинският съвет се отнеде решение, нали, за продажба и взехме решение за отдаване по най. Обяви се търк за отдаване по най. Тук е цялата документация. Ами аз... Чакай, слушай ма сега. Ама аз искам... Аз говоря в момента, има приказ. Да, слушам тъс. Така, защото ще други комисите ще излезе. Така. Ето го тук цялата документация. Защо фирмата Хриси, Борис Христов, жали това, че ти си спечелил търга, а ти съответно след като си спечелил, не си влезал във владение да си плащаш найма и така нататък. Ами за този юридически въпрос ще ти отговори. Така ли, дайде господин Юрис, отговорете. Да. Сега, аз ако може, да. Защото влизаме в детайли, тук според мен има един конкретен въпрос, разбирам, че това е юрис, така ли? Да. Един конкретен въпрос към него и тогава можем да продължим да водим работа. Познава ли добре процедурата, която е започнала в общината в момента и на кой етап можем да я спрем, за да започнем да коментираме инвестиционно намерение под каквато и да е форма. Или обратно, да задам въпроса. В момента вървиме в процедура, която не е приключила. Чисто юридически. Докато не свърши тази процедура, ние нямаме дали с решение на съда, дали решение на възложителя, в случая общината, докато не свърши тази процедура, няма какво да коментираме. Знаете ли, това нещо ли да ви е? Да, ви имаме решение. Но, да. Различни и в зависимост от това, естествено, вие като общински съветници, какво решение ще вземете. Значи това, че примерно към настоящия момент има висяща процедура за отдаване под найем, не означава, че вие не може да стартирате процедура, която е за цялата сграда. Това са две различни неща. Но при определени обстоятелства нещата съвсем спокойно могат да приключат по отношение на тази процедура, която е при вас висяща и това, което ние искаме да се стартира, точно инвестиционното намерение. И това, което вие да рецитирате, нали, за въпросните жалби, ако случайно нали сте си направите да сте проблеми, дори ние сме подписали, има така кореспонденция между нас, която сме казали, сме заявили интерес, да, може би господин Дечев на по-късен етап е разбрал, но така е, че той проявява интерес и е проявил интерес към цялата сграда.
Това го метам, а по отношение на тази... Не, беше това, има нещо... Казвам ти го директно в този текст. Първото, което аз съм местен, което ще ти кажа, че всека една чужда верига, която е, тази верига бих казал, че дадените инвестиции, които привидно казваме, че инвестират в България, те не инвестират до толкова, колкото България губи от такива вериги. И това е мое мнение. Това е мое мнение. И само едно нещо, което мисля, че не си запознат, аз не бих го казал, защото това са фирмени тайни, по една или друга причина. Значи аз като местен решавам и искам да допренеса нещо за този град. И цялостно всичките такива търговци, които сме тук, за някой може да мисля, че по една или друга причина си изхранват семейството, тъй като 60 обекта, от тия 60 обекта, по 4 семейства, казвам са 240 семейства, тия 240 семейства, като бъдат затворени на половината и отидат в бюрото по труда, и след бюрото по труда, след това напуснат и този град, затърсят препитание някъде, защото той мащаб на тая верига има възможност за да затвори половината от магазините, след това и да търсим и да разширяваме нещо с цел производство в този град, няма да има хората, които да работят, защото те вече са намерили препитанието в другите градове. Това е основното, което е. И затова казвам аз, че е по-добре ние на местно ниво, местните, които сме, да направим нещо за града. Ако мислим, че някой друг трябва да дойде да ни управлява и да ни напътства, окей. Това е моето мнение. Причина, която използва едни преференции, който той, ние не сме на еднаквата права да вървиме местно. Ами аз това ти казах, че това са... Значи има по-ниски цени. Ами искам да ти кажа, че тия ниски цени, които той... Знаете ли той, какво се дължат тия? Ти знаеш ли на какво се дължат? Аз управлявам. Не, навлизате, аз не знам на това. Не, аз искам само да ти кажа нещо, че дори 20 години и 30 да управляваш, трябва да се дава път на млади, които мислят, имат другото мислене и да пречупиме призмата, за да вървим по-напред. Сега, сега слушай битка. Слушам един път като потребител, мой като човек, който представлява собствеността на ЧВД. Тази логика, че влизането на една търговска верига ще затвори останалите магазини пълна манипулация. Напротив, влизането на една търговска верига ще даде една възможност за конкуренция на определени храни за по-добри цени, за по-качествени стоки. Втория момент. Не може да разглеждаме само бизнеса, а трябва да разглеждаме и хората, защото хората са потребители. Значи, има определени стоки, които гражданите на Черна гряха. Еже, няколко пъти в седмица палат автомобила и отиват в Лидъла, за да ги купат тези стоки. Третия момент. Искам да ти кажа, сега ще ти кажа нещо, което, защото аз искам да го обидам. Ходил съм в твой магазин, майка ти е работила при мен, но искам да ти кажа, че общото становище, защото ние изразяваме мнение на хората в този град, дали всеки който дува от нас, че при тебе стоките, които са свързани с, дали по-скоро местните стоки, биле теди, какво си и така нататък, са на изключително лошо качество. Това искам да чуеш, аз също ми купувам, ти знаеш, аз тебе купувам безалкохолно и така нататък, но никога месо не купувам. Нормално е това нещо да влезне една такава верига. Една такава верига ще стимулира конкуренцията. Значи, ако няма конкуренция, няма развитие. Това е начинът и новия път на мисля. Когато тази верига влезе, всеки една друг магазин ще се стреми един път целово, втори път като асортимент стоки да предлага повече. Пазарният подход на мисля, тези вериги, които влизаха в България, това е жив шовинизъм, национализъм, социализъм, който ти го говориш в момента, не дават развитие. Някога ще ти дава един пример с Боряна. Включително и майка ти ми казваха, защо пускаш текстилко, помагаш текстилко да се развие в Червен бряг. Те са една конкуренция относно работната ръка. И към когато имаме конкуренция, тогава ще се развие. Тогава ние ще стимулираме в работника, ще инвестираме в машини. Когато Боряна е монополист, Боряна ще се приспи и тя ще да фалира. Когато имаш конкуренция, ти винаги се развиваш. Аз никога
Значи, дето трябва да се дават път на майки. Трябва да ти кажа, че това мислене, което си имаш без да ми се сърдиш, е характерно за миналия век, за 60-те години. Няма страшно, че тази верига ще прави. Напротив, тази верига ще ви натисне главите да се замислите как да си направя магазина, как да аранжирам, на какви цели да продавам, какви групи стоки да продавам, в какво качество, какъв асортимент. Но на мен също като гражданин, че заръчвам, аз съм кореняк по майчина ви, още от създаването, че в този град ние определени групи стоки не можем да купуваме. Трябва да ходим в Лидъл, трябва да ходим в Метро и така. В София, до нас, където живее семейството ми, има такъв темат. Аз ми казвам, че преди си дойде в Червен брег, жена ми влиза и купува там. Първо купува по-качествено, то асортимент го няма в Червен брег и тя го кара от София. Тие, които живеят в този град, тук всички съветници, ходят, голяма част от тях ходят в Укуит, в Лидъл, за купуване на определени групи стоки. Аз не виждам защо трябва да тръгваме в този момент и да се страхуваме от конкуренцията. Какво ще направи конкуренцията? Ами, това ти, което каза, и ако това го слуша, този запис и моля пека да го запиш, аз ще го пратя този запис и това, което го каза за ти, в комисията по конкуренция. Значи, вие, хранителните магазини, искате да кажете на общинските съветници, че изграждате един картел и никой няма да бъде допуснат тук. Това е много опасно като мислене. Това е много опасно. Второто, като представител, значи всички общински съветници, кои сме тук и другите, ние представляваме за определен мандат собствеността на Червения. За мен е безкрайно обидно това, което се получи. Значи обявява се търг за отдаване по наем. Явява се ти като физическо лице, явява се поета, явява се демак. Той е цирк, който разигравате в името на Червения. Когато едни такива вериги не влизат, това не говори добре за града. Ако се интересуваш от бизнеси, твоите консултанти, знаеш ли, че това е Червен бряг? Ако получиш инвестиционен край, ще го получиш с един или пункт и половина по-висок лихвен процент, защото Червен бряг за разлика от тук, които няма кредитен рейтинг. Пени Маркет, когато бутнаха това и не влезе, защото тя трябваше да построи магазин, че Червен бряг е рискова инвестиция. И затова те платиха земята и я държат така, а не инвестират. Защо? Защото спряната загуба е също печала. Затова всеки такива подходи за спиране на някои верига, магазини и така нататък, това ще доведе Червен бряг до под земята, под дъното. Ние вече сме на дъно, вече се забиваме надолу. И този начин на разсъждение трябва да ти кажа, че мене ме плаши, защото ти си млад човек. Когато един човек се страхува от конкуренция, значи това е, този човек има ниска грамотност, този човек е способен да спре всичко ценно, което може да се направи в този град. И този начин на мислене ма стимулира мене лично като съветник. За цялото си влияние, което имам, да направя, че такъв тип инвеститори, като ти като твой представител на Хриси, никога да не се развият в Червен бряг. Защото те ще го подпъдат по това начин, по който. Значи ние трябва да ядем определени ниско качествени стоки. Ние не трябва в този град да имаме допълнително предаване, защото ти си щел и другите около теб 240 човека. Напротив, в това предприятие, което ако го вземе Демаркет, защото това си има процедура, ако го вземе, там всеки ще бъде с работна заплата, с несени осигуровки на 8 часа, защото при тях се спазва изключително закон. Стълбяването, че те източват България и така нататък, да, който инвестирал парите си, не може да ги инвестира и за печалбата тук, който ще вземе печалбата. Но тогава местните производители, както е фирмата на Пепи Пресен, как се казваше? Виола. Те винаги биха купили от Виола, защото Виола отговаря на показателите. Биха купили от друг местен производител. И така той може да се развие. Защото Виола няма мащабите на Верея и така нататък. Но този местен производител, който почне да продава в Демаркета Червен бряг, и те оценят качеството му, ще пепи ще почне да продава в Демаркета в София, знаеш колко Демаркета са, или ако влезе Лидъл или някой друг. Не може толкова еднозначно и егоистично да гледаш на нещата. И с това, колеги, ако Червен бряг е стигнал до това положение, това потъване е поради липсата на конкуренция в този град.
поради ето такова мислене, което има това момче. Аз го познавам от доста отдавна, майка му работа да приема. До мене ме плаче начина на мислене. В червен ден, лителните магазини, ако лъжиски начин разговарям, познавам ги другите, се опитват да правят картел. Картела до това. До една певане на цени, на асортименти и така нататък. Това, а от тук след всеки един граждан трябва да плати за това, което има като предлагане, той няма избор. Това повари и съответно бюджета. Нямаме конкуренция в цените. Това е пазарната економика. За нещо от тук, но искам да ти задам въпроса. Знаеш ли на кое место седи Т-маркет? Като хранителна верига. Сега. Знаеш ли на кое место? Това е най-нискокачествения. Най-нискокачествения. Сега. Най-нискокачествения. Ма ние говорим за Т-маркет. Че значи ти. Допреди малко вие говорихте и вие. Ние вечерил съм търга. Аз мога да си плащам найема, но проблема е друг. Аз искам да развия цялата сграда като сграда. Не говоря за само, че съм излезнал като конкурент на Т-маркет. Аз говоря, че съм спечелил търга, искам да го доразвия и първи, и втори, и трети етаж. Да създам над 70 работни места. А това, че господин Макавеев тук говори врели на екипели, че мисленето ми е едва ли не, че съм малумник или че е от време оно, това си е негов проблем. Всеки може да си мисли по какъвто иска начин. Това са нещата. Ако искате, вие ги приемете, ако искате, ни ги приемете. Искаме да ви направим една презентация за нашето искане. И затова се обръщам към архитекта да се обърне и да ви каже какво искаме. Ако не ви удовлетворява това, което искате, всеки може да си решава нещата. Да, трябваше да искате. Те са ми изпратили това. А хората са собственици, чрез нас на цялата собственост. Тази собственост трябва да се брани, т.е. да бъде използвана най-реално. Въпросът ми е, защо не подписахте договор за найем? Да покажете на червен бряг, че може да развиете първи етаж. И след като вие покажете, че може, ние винаги може да вземем решение да ви го продадем цялото. Е, това ми е въпрос. А защо сега, когато тече процедурата, правим, значи, хрумки за мен? И затова те ни създават това мислене. Несигурност и съмнение, че нещата не върват по логичен път. За мен това е логиката. Трябваше да вземете първи етаж, да го развиете както трябва, както имате като намерение, като един собственик, който би могъл да развие един добър магазин. Показвате ни на нас и на гражданите, че сте в състояние да развиете целия бум, давате си инвестиционното намерение за продажба и ние ви го гласуваме. Това за мен е логика. Само вие ми казвате, нещата върват последния етап е ред. Не може да се направи първи етаж, при условие, че аз искам да ви направя презентацията, да ви покажа състоянието на гума, не можеш да правиш къщата при условие, че отгоре ти вали и че всичките ти проблеми идват отгоре. Това всичко може да се оговори в договора. Не. Да, може. Добре. Това е, няма да е значи, инвестиция за 2 милиона евро, за 2 милиона евро и да тръгнем да правим първи етаж, и да съсипваме всички останали неща и да слушаме господин Макавеев как да ни убеждава за негласуване. Искам само да ви презентира нещата и от тук на така след това вече да тръгваме. Да се известиме кой си ти и какви са позициите и начина по който действа, защото ти за мен в момента аз искам да се известя. Първо, ти имаш ли пълномощно да представляваш фирма? Да, имам. Имаш пълномощно да представляваш фирма? Да, на всяка една институция може да го представя. Още на момента. Ми, дай го да го видиш. Да, малко да успокоя тона на разговора. Само ще помоля за няколко минути, които да ви разкажа какво сме свършили в момента и какви са инвестиционните намерения. След това съм отворен за въпроси. Това, което имаме ние намерение да направим, е първото, което всички проекти да бъдат разработени спрямо действащите в момента нормативни документи. Както наредби, така и закони за устройство на територията, наредби по пожарна безопасност, енергийна ефективност. И няма да ги изборявам всичките, тъй като те са доста. Както всички знаете, сградата е разположена в централната градска част на град Черен бряг и пряко граничи с пешеходната алея. До момента обектът е функционирал като градски универсален магазин. Сградата, цялата сграда, която имаме намерение да преустроим и ремонтираме, е на 3 етажа с сутерен, които са като отделните етажи включват сутерена, има стълбище, коридор. Не знам дали да ви ги обяснявам, дали всички сте запознати с самата сграда. Ние това сме запознати, да не ви обяснявам. Добре, по същество.
Сградата е с монолитна стълнобетонова носеща конструкция. Между етажните и покривната плоча също са градови стълнобетонови. При външния оглед на сградата, след което бих искал да ви покажа малко снимки, съм подготвил, както отвън, така и отвътре, не знам дали всички сте влизали. Да, всички сте. Това е по същество. Наблюдават се и отвън, и отвътре пътнини в самата сграда, които са свързани с конструкцията, с носещи и неносещи елементи. Състоянието на ограждащите зидове, които са от гранични блокове, е лошо. На места по фасадите има паднали плочки, керамични плочки, тъй като част от сградата е облечена в фасадите с керамични плочки. Част от дограмата е счупена, а на места слънцезащитните ламери и носещите елементи по конструкцията са счупени. Покривът на сградата е в окаяно състояние, тъй като аз лично съм се качвал и съм направил снимки. Идеята за цялостния ремонт е продиктувана от това, че не може да се налеят средства и да се направи един магазин в партера, при положение, че отгоре има проблеми, които проистичат от покривите. Другото, което е като сграда. Втори и трети етаж всички сте забелязали, че липсват прозорци, има счупени елементи, които представляват потенциална опасност за преминаващи граждани и не само. Покривът има едни ламаринени обшивки по бордовете, които са откачени. Ще ви покажа снимки след малко, даже всъщност няма какво да отлагам. А това са бордовете отгоре. Предполагам оценителите се качват. Може да се види до каква степен са откачени ламарините и как има паднали такива. Това представлява покрива на сграда. Мога всеки един етаж да ви го покажа в снимка с материал. Съвсем накратко. Може да видите в какво състояние. За да има гаранция, че това, което показва, ще го направи. Това го знаем. Има втора гаранция, как ще изглежда направи. Значи ние гаранцията, банкова гаранция, ние винаги мога да представим. Защо няма гаранция? Банкова гаранция. Да, банкова гаранция ние мога да представим по всеко време. Това не е ни проблем на нас. Ако искате го заложете. Ако искате го, залагате го, няма проблеми. Ние след това ние. Значи това ме интересува мен. Защо? Вие го залагате като условие. Има ценно време. Ние ви казваме, че ако искате вие го заложете, юристът ще ви каже какво да направи. Ще го заложите. Окей? Значи ние да залагаме. Банкова гаранция ще даде вашата фирма в размер на 1,5 милиона. Вие го поискайте като ангажимент по самата процедура. Точно, така е, за това говорим. А, да, да, заложете го като изискване в участие за участието. Как да го заложите, той да инвестира. И мисля, че ако му дадете възможност и си поставите вашите условия, той ще може съответно след време, когато настъпи момент, да представим пред вас инвестиционен проект с архитектурни визуализации и вие да видите как ще изглежда сградата. Пред Върховен съд, защото то не е минала и първа инстанция по обжалването на втората жалба. Нека си две жалби. Са две жалби. Едната е съвсем различна, другата е за мен. Нека да минат двете процедури. Ако фирмата желая да обжалва пред вас, да обжалва и на втора инстанция, и да изчакаме окончателното решение и тогава Общинския съвет да взима решение какво ще да процедира с сградата. А като е така, защо не е отговорено на тях, нали, че има процедура, която не е приключила и днеска трябваше този цирк тук да стане? Отговорено да знае много добре, че процедурата не е приключена. Какво да отговарям? Значи трябваше да се отговори, на кого? На обжалващата страна. И защо трябва да отговарям? Те обжалват не, за какво се събираме тук? Защото да видиш, защото ти имаш пъркане, имаш спиране на търг по мишъл. Той не иска да ползва единствено и само първи етаж. Това след като той го е спечелил, нали, в качеството си на бъдещ наемател и на кандидат в процедурата за наем, той решава и преценява, че иска да инвестира и да направи цялата сграда, след като се е запознава с нея. Според вас решение по този начин, който ви искате, какво е? Решението е съвсем просто и ясно. Значи, вие можете да си спонсирате процедура, която е за продажа, съответно, дали за приватизация или за продажа. Ние си оставяме жалбите и нещата предотвратяват. Нека